Кто? Знаете, я вас тоже. Коронавирус, коронавирус. Сички собрали, со стой коронавирус. Брал Милен. А где километры с инчайте до фратьев? Наверное, не боят у меня с коронавирус. Маргаритка, со что-то. Даку, пять души са на равна. Вкарайте меня. А с кем-то надо да търсим. Как ми ли един не мога разбра от вас? Аз съм дошла с цяло работа за моите деца. Аз не ща за мене работа е. За моите деца искам. Тоз малкия, са чуди как да изкарат валера. Са чуди как да, да си работи. Големи майстори сте. Значи сте изписани майстори. Хора вземат има, хора вземат. Виж какво си прави момчето сам. Гледайте. Гледайте, дошлайте. Ама, брат ми, как един телефон ми казахте ви? Како? Ай, ще нужда да чуе. Често фу, фрак. А вие служа, ако ми котела, ако Виктор, ако ще даре проблеми. Курвите наизедаха, страти. Майка ще е във Милени. А ние не сме взаимни. Кво каза баща ми? Осем деца, осем балкана. Кво направихте вие? Вие кво правите в момента? Вие събудете са малко. Ние сме брати и сестри, кръвта да не става. Вие съм куцар маймари дори. Ана само дори. Гледала съм. Малко или много, брат? Не те ли трогва? Малко или много да кажеш, ей, а че услужа? Тази вечер няма да имам 50 евро аз на таверна. Ги пратя на моята сестра. Е, тя има 3-4 деца и сама си била глътва. Цял живот с една камара деца, да ги изучи. Културни са. Сам съм бил, че гоши направят вас. Аз съм при Виктор. 10 часа пътват. А ви никой не додахте, да. Толко сте много зма обичате. Толко сте много не сме сами залива, Маргарита. Маргарита е на 5 часа. Ти си Маргарита, пък и Пито. Браво, бъжена. Браво, бъжена. На 5 часа. Питко, няма да. Ако беше си стратия, Митко, ще се отиш, нали? Да. Обаче аз пия съм. Много зъб. Ето и бъжена. Ето и бъжена. Не по този начин. Ще видим да се да решим, ма. Дошел ли си? Държим ли се? Ти имаше претенции за моя син Ямин. Аз нямам такива деца. Вие ни души ти го кажа, синът ти. Като гледах той видео, вие ни то знаеш, кой ще ти кажа? Тате, защо постъпи така с Лили? Кой ще му отговориш? Ти какво ще отговориш на синът ти? На винета? Ами, така ги учиш ти. Ако ти така ги учиш, бежена, нямам дови. Там си твоя проблем. Но моята сестра е моята кръв. Тя ми е сестра. Аз съм я гледал и така. Аз я донесах първи път на море във Варна. И беше на 6 години. Аз съм си гледал моите деца. Те не само са ми брати и сестри. Но те са и моите деца, защото аз съм ги гледал. Не така, Витко. Ти можеш да държиш на твоите хора. Аз те разбирам. Сестра ти Румяна там, вътре ти сестра. Ама и Маргарита има сестра. И Маргарита има брат. Един път, толкова стоящи път. За 5 часа има. 5 часа. За 5 часа не можеш да еш тук. Майка му да е баса, съм гърция, колко съм бедна. Изчивам 5 деца. Изчивам един мъж, който и изгонява. Ти толкова километри мина за... Ще мина, ще си видя моите хора. За моята сестра, за моя брат винаги. Моята кръв. Те са ми сестра и брат. Майка ми и баща ми обряха, ме сме живи. Я ги сравнява нещата така. И този, който е обидил и прокалнал гроба на майка ми, на баща ми, малко ще се замисли,
Защото днес нататък ще има работа с мен. Защото майка ми и баща ми за нея бяха светци. Аз пред баща ми дори съм учил да пуша цигари. Знаете ли да са? Всички. Майка ми пуша. Баща ми се при. Съм на 32 години човек. Обаче, този, който се опита и продължава да кълни, да проклина гроба на майка ми, прокълна чъвър. Ще живее с дяволите и със съдищата, защото аз от някъде ще дойда някоя вид. Ще му го върна. Както майка ме е гледала мене, сме нямали кръв да идем, сме яли, от нея отгледала 8 деца. Криво ляло. Братя си, три сме си помагали. Така и аз ще си върна пък за всичко останало. Тъпкам на всеки един, който се е помичал и който е проклинал гроб. Майка му Иван не почита. Сега както ми навято главата, нямам подкрепа от никой. Съм тръгнала да работя за моите деца, защото аз съм ги гледала моите деца в Гърция, не съм тръгнала за този, кой дед маклати или наляво и на дед го няма. Обаче, и той момче дед съм тук, малките момченци, Викторчо, и да ме проклинат и да ме кълнат и да чувам тези глупости, тези вашите телевизори, тук деца снимат и си говорите само глупости. Ви не се уважавате като братя и сестри. Да си говорите проблемите и да си помагате и се плюете. И си показвате някакви клипови, кой как играе. Не, това не е братство. Ви трябва да се обичате и да се уважавате Милене, Маргарито, Ангелино, като братя и сестри. А не да си показвате клиповите, кой повече подаръци купил, кой какъв рожден ден е направил, а да питаш брат ми как си. Тези пари, вместо ви да ги харчите и да ги идете за простоти, живи на брат. А ви какво правите? Си играете с коя на дявола. Не ва и срам, не ва и срам. Цял свят ще ви се смея. Гроба на майка ми, на баща ни ще бъде продълна. Майка може да е била едно нищо за вас, но ви е отгледала, нали? Гледа ли? Звучи ли? Един хляб имаш и го криеш, нали? На масата има. Аз от тук, от там една супа ви правя. Добре ли? Един боб ще ви изготвя. Една супа ще ви изготвя. Работих на лимонадината, крадях лимонада, носих. Уново село като бях. Тук от там бе някой, бе мисо, бето и пръстахме. Кошки. Малко ли кошки храдали? Чак му осъдих. Я за кой не съм осъдих? Той ли бяваше за кой да ни ме съдят? Бе, спас. Ще да бе се. Портите в Абико канала, бе стълбови, бе да бе тареза. Бе съм осъдих много. Мафиоза си, мафиоз. Ама крадях. Чуване с лук крадя, картофи, махте ли? Гледахме. За кога съм го правил? За вас? За човеко семейство. Ние сме били едно семейство, за цял. Майка ми, баща ми, ви бяхте малки. Крадя. Влизам в оградата, отивам в комчията, ще му изкарам лука. Ще го донеса от дома, ще го нарежа, ще го поселя. Ама? И махте. Правях ли мани? Махте подреди. Моята майка си чупише ръцете. Що бе е йо, баща ми би си взе. Накрайка станахте големи и визехте да би. Показахте, че сте мъже. Мъжество имат. Обаче, към какво? Какво имате мъжество? С каква цел? Там ви, ти си отговори сам. Аз няма да ти отговори.
малко или късно, 10 години, ако ти не можеш да си отговориш, те ще отговорят. Е, там ще видиш Бога. Било плавен, било милен, било вид. Нямам послание към мен, към тримата ми вас. И към дъщерите. Маргарита какво направи? А, купи ти, ай не бе, ти, лига би ще ми си. Колко пъти си отивала за България, мама? Си имала възможност. Какво направи? Ти детето си, мама. Детето, винята не можеш да донесеш там на доктор. Да разбереш какво има на пръпе. Колко пъти ти го обещавам, бавно разбираш си. Ето кости. Другата ангелина пак и че няма. Тя ма пита как си. Аз се обещавам. Без работа си. Какво правим? Кажи, какво правим? Събуждате ли са те малко, са вземате ли са? Вижте ми отговорите. Като видите сега записа, го пусни малки, вижте отговорите. И искам отговор от вас. Очаквам всеки един от вас отговор. От пушевниците не очаквам отговор. Аз ще ги нагласа по мой начин. Те са знаят кои са. И Кремена. Гледайте ме, рисувайте ме, идвам. Аз не съм обиждала никой. Не съм от тия, дето обиждам. Но гроба на майка ми, на баща ми няма кой да го кълни и да го проклина. А ти, Кремена, го прокля и го кълна пред очите ми. Бог да ти на помощ. Бог да ти на помощ, дете. Не съм искал да се стига до тебе, до там. Но ти сама предизвика съдбата си. Не трябваше да кълнеш гроба на майка ми, на баща ми и да укажеш. Да еба путката ти, майна, майка ти, баща ти умряха, що ти имам пълен запис. И не вярваш, че ти го пусна. Това не трябваше да го кажеш. Защото аз съм тук и чух. Креми, днес нататък имаш работа с мен. Не трябваше да кълнеш гроба на майка ми и на баща ми. Защото майка ми и баща ми са ти отгледали детето. И са отгледали мъжа, когато си обичала едно време. И са кълнеше в любов и вярност. Но всичко това е било лъжа от твоя страна. Една твоя приструвка. А ни ти вярва. С тая вяра аз никога не съм тръгнала и не съм казала нищо против теб. Винаги казвам сега на Дорито, докато е до мен, че тя е плотна любов. А ти се подигра и с мен, и с брат ми, и с баща ми, и с майка ми. Но не по този начин. Съжалявам много. Но след като ти проклинаш, никога не съм те наранила. И тук, когато си кълняла майка ми и баща ми, но бяха живи. Те можеха да се защитат сами, като имат такива глупави сини. Но ти да кълниш гроба на майка ми, на баща ми, вече имаш работа с мен. Креми, не ти казвам нищо друго. Бог да ти на помощ. Черният дявол пристига. И там си помисли. Но аз ще дойда. Точно когато не му очакваш, аз ще съм точно пред теб. Грешката е твоята, не моята.